студиото вече е Ясен Танев, учредител на Българската асоциация за развитие на бизнес софтуер. С него ще си говорим за публикуваните неотдавна Държавен вестник промени в наредбата за регистриране и отчитане на продажби в търговските обекти чрез фискални устройства. Защо няколко бизнес организации изразиха недоволство от новите текстове? Сега ще попитаме господин Танев. Добро утро! Добро утро! Господин Танев, какво е мнението ви за обнародваните промени? До сега се знаеше, че бизнес организациите, Българската стопанска камара основно критикуваше заради сроковете, които са поставени там и заради факта, че ще се наложи смяна на, т.е. подмяна, покупка на нови на касови апарати, т.е. замяната на най-старите и актуализация на софтуера на някой от тях. Обаче, доколкото разбирам, има и други проблеми. Българска стопанска камера, заедно с белия и модерен бизнес, които се събрахме, за да разкажем какво ни притеснява, е наистина мотиватор на един нов подход към комуникацията с държавата, в който ние се стремим да не кажем нещата няма да се случат, а по-скоро да дадем формула и начин, по който те могат да се случат правилно. Така че това, което бих искал да заявя и да бъде ясно, посоката, която Министерството на финансите е предприело за въвеждане на мерки, които да помогнат по-правилното събиране и по-правилното отчитане на плащанията, в последствие се надяваме регистрация на продажбите, е много добра идея и целият осъзнат бизнес казва, посоката е чудесна и ние ще ѝ потърпим за това. Между другото, Националната агенция за приходи в мотивите си казаха, че дори измамите от щетите за фиска от криенето на обороти, чрез неиздаване на касови билетки, чрез неинсталиран правилно или пипнат, както се казва, софтуер на касовите апарати, надминават тези от измамите с ДДС, което означава, че е голям проблем. Аз ще пропусна да коментирам изказването в детайли, защото според мен е важно фискалната система и фискалния контрол да се развиват правилно, защото ние бяхме първите на Балканите и в Европа, които въведохме адекватен фискален контрол, но в момента се нуждаем от модернизацията. Това, което е много важно да разбере бизнеса, е, че новите промени ще засегнат всички и няма да има никой, който да бъде пропуснат. Това са около 380 000 бизнес единици. Това означава, че всяки един от тях, малък или голям, в определените срокове, като най-голямата част са регистрират по ДДС, до 31 март сегашните срокове на наредбата би трябвало да я изпълни. Но проблема не е в това, че бизнесът трябва да се реформира. А къде е? Проблем е в това, че за сроковете, за които трябва да се извърши такава голяма промяна, на базата на детайлите, които са записани в текстовете на наредбата, в изискванията за декларациите, които и бизнеса и производителите на софтуера трябва да произведат, в желанието ни да не участваме в подмяната в един пазар, който не е конкурентен, така че онзи, който е знаел по-рано да е по-готов, ние смятаме, че наредбата би могла да се изкриви, да се опорочи и добрата идея на Министерството на финансите да бъде провалена, което би било наистина голям провал не само за Министерството на финансите, но и за белия бизнес, който държи за това да се реформираме. Така че най-важното послание. Министерството на финансите има добра идея. НАП се е запътил да изпълни. Отговорният бизнес иска да помогне. За да се случи това, ние трябва да седнем и да използваме времето, което стои пред нас, не да отложим безкрайно промените, а да направим бизнес проект, защото ние сме бизнес, на базата на реалния бизнес анализ и на необходимостите, как да изпълним изискванията в правилните срокове. 31 март е срок невъзможен и мога да ви дам и примери защо. Защо? Невъзможно е, защото говориме първо за подмяната на едни 250 000 фискални устройства през едни 2000 сервиза, което означава, че броя хора, които ще бъдат ангажирани с тази дейност, е според нас недостатъчен. Когато погледнете процедурата по обновяване на касови апарат или опцията да го замените с нов касов апарат, функцията да го обновите ще ви отнеме няколко дена, защото касови апарат се движи между сервизи и производители, обратно до сервизи отново до потребители, което независимо, че уж е безплатно или по-ефтино, реално ще излезе може би по-скъпо, защото няма да имате гаранцията, ще загубите няколко дена по административни дейности. Така че
Това е въпрос на подмяна. Освен това, когато сте сериозен бизнес, вие сте инвестирали средства в технология и когато решите да подмените тази технология и тя е направена частично по вашите нужди, софтуерните компании, които произвеждат софтуер, който от среден и висок клас, ще се наложат да подготвят промени и то по вашата мярка. Което означава, че вие трябва да получите версиите, те трябва да бъдат изтествани, след това трябва да получите персонала си и след това трябва да инсталирате тези неща. И си представете една компания, която има примерно 120 търговски обекта или има 200 каси или един мобилен оператор, който има 2000 устройства. Как ще направи това нещо в рамките на 3 месеца? Ние говорим за бизнес процеси, защото бизнесът живее върху тях. Казахте, че 380 000 бизнеси на практика ще пострадат от тези нови промени, ще бъдат засегнати. Това означава ли, че ако аз съм си купил касов апарат, фискално устройство преди 1-2 месеца, пак има промени, които трябва да се съобразя, с тях? Ако имате касов апарат, със сигурност трябва или да го преработите, или да го хвърлите и да си купите нов. Ако имате софтуер, трябва да го преработите и трябва да го свържете с касовия апарат, плюс да подадете една купчина декларации, с които да направите бизнеса си съгласно исканията на наредбата. Но има сектори, ако вие сте търговец, това ви е типична дейност. Погледнете какво ще се случи с градския транспорт в някои градове, които използват касови апарати. Погледнете какво ще се случи с лекарите. Погледнете какво ще се случи с някои бизнеси, в които имат продажби по 2-3 продажби на месец, само за да не изгубят все пак потока в броя, предвид магазини, примерно за строителни материали, в което обичайно се плаща по банков път, но в някои случаи, когато човек дойде на место и иска да закупи с кредитна карта или да плати в брой, му се налага да издаде касова бележка. И има сектори, които със сигурност са бели, държавни институции, които са пропуснати, може би, при калкулациите. И ние за това казваме, нека да седнем и в рамките на следващите месеци да направим един бизнес план, как да приложим желанията на НАП да изпълнат целите си. Какви са конкретните ви предложения, конкретните, за да не се опорочи идеята на НАП? Конкретните ни предложения са така. Фискалните устройства трябва да излезат и трябва да бъдат създадени. Това означава, че ние предлагаме срока за регистрация на всички фискални устройства, които са съгласно новата наредба, да тече до 31 март, както е предложено. Защото в този момент всички производители ще могат да направят устройства, метрологията ще може да ги изпита и бизнесът ще може да избира в конкурентна среда. Също в периода до 31 март смятаме, че трябва да се направят и да се продължат, но с по-висока чуваемост работните групи. За да можем представителите на бизнеса, които познаваме работата си, да седнем с НАП и Министерството на финансите и дори бюджетната комисия на Народното събрание, ако се налага, и да им разкажем какво смятаме, че са пропуснали и как тези пропуски ще се отразят на намеренията им за контрол върху фиска. До 31 март имаме една по-добра и по-модерна наредба, в която да включим също и електронните магазини. Има една промяна в ЗДДС, която ги касае. Така че до края на 2019 година ние да имаме една модерна, добра, бизнес-приложима и с по-ниска административна тежест, но с висока ефективност наредба, която да приложим всички. И нам да получи бизнес-подкрепа, от която се нуждае. Между другото, дори от лекарските среди има коментари, че тези нови промени и нови изисквания в наредбата ще доведат до затруднение. Според мен, тях просто ги забравили в списъка. Да, знаете за горските стопанства, които продават дърва с таблети и фискални устройства. Дали някой е сетил за тях? Те са около 600 устройства. Градските транспорти на някои от градовете изцяло са базирани. Когато говорим за държавни институции, знаете, че има закон за обществените поръчки. Дали за тези 3 месеца те ще могат да пуснат обществените поръчки при положение, че още няма произведено ново фискално устройство? Да, вероятно следващите седмици или месеци ще излезе първото. Но ние говорим за 140 модела, които трябва да минат за 6 месеца през метрологията. Останалото е някаква форма на филтрация на пазара. А сега ще пуснем видео с доктор Галинка Павлова, бившия заместник-председател на Българския лекарски съюз, която ни гостува вчера и която коментира темата с новите изисквания в наредбата за продажбите чрез фискални устройства. Това касае и всички лечебни заведения. Да, това ще бъде една допълнителна, нова финансова тежест, един удар по финансовото състояние на лечебните заведения. Защото всички лечебни заведения, всички общо практикуващи лекари, специализирана извънболнична помощ, болници,
Средно се движат, средно между 3 и 10 касови апарата. Говоря в голямо лечебно заведение. В приобщо практикуващите по един. Сами си представете, че това е свързано отново с плащане на нов софтуер, за да ги адаптираме или закупуване на нови касови апарати. Това отново е финансова тежест и няма да се приеме добре от колегите, които сме в системата. Коментарът ви, господин Танев, за думите на госпожа Галинка Павлова. Лекарите не са единствените, които са изненадани. Поради тази причина и ние говорим толкова разбрано и толкова добронамерено, защото смятаме, че е важно бизнеса да разбере какво трябва да подкрепи, как трябва да го направи, но той трябва да види смисъл в това, което се случва. Защото една смяна на устройства без ясна цел и без стабилност, както спомена и говорещия преди мене Вени Марковски, за това, че стабилността създава бизнеса, не е добро послание. Така че основната ни цел е всички да разберат за какво става дума и да се включат широко, за да подкрепят инициативата за една по-правилна фискална регулация. А откъде идва следното разминаване в мотивите към промените в наредбата? От финансовото министерство и НАП бяха съобщили за доста по-нисък брой на засегнати търговци, евентуална подмяна на касови апарати, докато вие съобщавате за на практика, че почти всеки търговец ще трябва нещо да направи, свързано с касовия си апарат. Откъде идва това разминаване? Нали знаете, математиката е точно наука, но въпросът е кой какво смята. Според мен преценката обхваща по-скоро сектора хотелиерство, ресторантьорство и заведения за забавления. Но всякакъв такъв периферен сектор, като лекари, обществени институции, които използват касови апарати, всякакви търговци, малки бизнеси, които продават. Проектът просто е много голям и още едно има много объркване, може би, което води до идеята, че когато имаш фискален принтер, това е ценно касов апарат без клавиатура, само тогава използваш софтуер, но всичките касови апарати могат да работят в режим на фискален принтер и те са по-евтини, така че също са масово разпространени. И като добавите върху тези цифри промените за софтуера, като българския бизнес вече не използва само евтини и малко функционални системи, ами се използва и ERP-та и покрай еврофинансиранията. Доста пари бяха наложени. Сега си представете, спечели сте европроект, инвестирали сте пари в система, европроектът е свършил, вие трябва да я подмените. Интересно, къде ще вземете бюджета, при положение, че следващите 3 години сте планирали да изпратите. Има и други казани, свързани с достъп до информация, интелектуална собственост. Мисля, че това също е интересно да бъде дискутирано. А от гледна точка на самият бизнес софтуер и изискванията към него и въобще имаше един списък, който търговците трябва да виждат дали този софтуер е одобрен от Националната агенция за приходите. Как ще коментирате всичко това? Това е добре да има видимо. Затова казвам, че идеите на Министерството на финансите и НАП като цяло са добри, разликата в детайлите. Но това, което примерно нас ни притеснява, е, че една от декларациите, която трябва да подадем, ние гарантираме, че системите, данните в тях не могат да бъдат изтривани или да бъдат модифицирани. Което според мен не е въпрос на целите на НАП. НАП би трябвало да каже, че данните, които са свързани с фиска, би трябвало да бъдат гарантирани и интегрирани. Защото ако ние декорираме това нещо, при положение, че използваме операционни системи, бази данни, които са стандартни инструменти, то това означава, че ще подадем декларация с невярно съдържание и можем да бъдем подведени под съдебна отговорност за тази декларация. А ние не държим да го направим. Затова искаме да променим някои такива дребни формулировки. Освен това, се изисква от нас да предоставяме пълен аудиторски профил до системата за управление на продажби и всички свързани към нея системи. Вътре има много данни, които не касаят директно фиска. Има интелектуална собственост, има рецепти, методологии и процеси. Освен това, има много лични данни. Касови апарат в болницата е свързан към болничната система, в която има и чувствителни данни. Освен това е свързан и към скенера. Така че тези общи формулировки, които казват по принцип давайте данните и source кодовете, които са интелектуална собственост, не са правилни. По-правилно трябва да се каже кои са значимите за фиска данни, как да бъдат защитавани и как да бъдат достъпвани от авторизирани профили на данъчни служители или държавната администрация. Да разбирам ли, че вие ще предложите данъчни да имат достъп само до определен тип данни, а не до всички, включително тези лични и потребителски, които казахте? Смятаме, че не е правилно
и дори е грешно. И освен това смятаме, че говорейки с НАП и с Министерството на финансите бихме могли да развиеме идеята за активната проверка върху софтуерите, чрез идентификация на потребителите, които са имали желание и идея да проверяват. По този начин двете страни ще си помагаме една на друга, за да регулираме пазара. Благодаря ви.